Здравейте, аз се казвам Веселина Кавракова и съм изпълнителен директор на ВВФ България. То идва от съкращението на името на организацията на английски език, а на български бихме го казали Световен фонд за дивата природа. Да. Но ние обичаме да се наричаме по по-съкратения начин ВВФ България, като се надяваме, че хората вече ни познават, особено като видят нашето лого. То е много популярно, черно-бялото мече панда и хората се сещат. ВВФ е една от най-старите световни природозащитни организации. 60-та година е регистрирана, така че вече дълга история има. Обаче тук в България сме тинейджър. ВВФ България е създадена през 2006 година, така че ние сме нов член на семейството на ВВФ. Другото интересно за нас е, че ние сме част от мрежа в Централна и Източна Европа. Заедно с колегите от Унгария, Словакия, Чехия, Румъния и Украйна ние споделяме обща стратегия и сме част от една мрежа и се грижим заедно да опазваме тъй нареченото зелено сърце на Европа. Защото тук, в тази част от континента, все още има запазено голямо богатство от дива природа, от запазени природни екосистеми. Природата не познава политически граници, така че ние споделяме голяма част от нея в този регион, който ви описах, и сме част от една обща мрежа. Когато човек чуе ВВФ, обикновено мисли, че ние работим за опазване на дивите животни, разбира се. И то такива видови икони, като слонове, като тигри, като лъвове, мечки в нашата част от света. И да, това е всъщност с което ВВФ е започнало на времето, обаче вероятно хората не знаят, че стратегията ни сега е много широка, много по-голяма. Ние работим по голям набор от въпроси за опазване и устойчиво управление на горите, за опазване и възстановяване на сладководните екосистеми и техните обитатели, дивите животни, разбира се, но и свързаните с това незаконни дейности, незаконна търговия, незаконен улов, браконьерство. Климата е друга голяма тема на работа, която имаме тук в България. И работа за активно гражданско общество, привличане овластяване на хората в областта на околната среда и по-специално на младите хора. С млади хора също много работим. Първото е достигане на хората и увличане на поддръжници, увличане на сподвижници. Защото гражданските организации, ние сме такава, са организации на гражданите, организации, които работят за обществени ползи. В случая ние работим за това да има опазена природа, опазени природни екосистеми, които предоставят много ползи за добрия живот на хората. Оттам идва водата, която пием, въздуха, който дишаме, редица природни ресурси също ползваме оттам. И е свързано, разбира се, и с климата. Опазената природа и овладените промени в климата вървят ръка за ръка. Това са двете страни на един и същи проблем. Другото нещо, по което работим и го намирам за голямо предизвикателство, е тези проблеми да влязат в обществения ред, да бъдат тема в нашата държава, включително да бъдат приоритет и фокус на внимание на управлението. Това е едно предизвикателство голямо, да влязат по-силно, по-сериозно тези теми като национални приоритети. Всеки от нас може да играе роля и има значение всеки от нас какво прави в ежедневието си. За мен на първо място това е да бъдем информирани и активни граждани. Т.е. да познаваме правата си, защото ние имаме такива. Ние можем да участваме от формирането на политики, през прилагането им, до взимане на решения за собствените ни действия в ежедневието и в това какво ние потребяваме и какво използваме. Доколко използваме опаковки, пластмасата, каква част в ежедневието ни има, събираме ли разделно, предаваме ли неща за рециклиране, движим ли се достатъчно пеша и с градски транспорт за сметка на колата, оставяме ли водата да тече докато си мием зъбите. Това са много дребни неща, но всичките имат значение. Тоест да знаем какво можем в ежедневието си да променяме от това, което ползваме. Да си купуваме храната така, че да са сезонно произведени местни продукти, които не идват отдалече, т.е. нямат голям въглероден отпечатък. Много са примерите. Това е активното участие на всеки един от нас.
от това, и то информираното участие, от това да гласуваме на избори. Много важно нещо. Да избираме съответните политици, които имат отношение към околната среда, имат хубава програма, обещават нещо. През това после да ги държим отговорни. Все пак те са нашите избраници, нашите представители, от тях трябва да търсим отчетност. Дали напредват с това, което ни обещаха преди изборите. До това да знаем ние като граждани къде може да участваме. А възможностите не са малко. Обществени обсъждания, възможности за подаване на сигнали. Може човек да участва и да има влияние не само върху национални политики, но и върху това, което непосредствено около него се случва. Аз имам една много любима инициатива на ВВФ, която много успешно въведохме преди около 3 години тук в България, и това е платформата Panda Labs. Panda Labs е лабораторията на пандата, буквално преведено, и това е едно място, в което се събират всички заинтересовани страни. Това са бизнес, научни работници, хора от държавната администрация и млади хора също, в случая с България, за да работят по определена методика по намирането на тези иновативни различни решения за някакъв проблем, който в момента се обсъжда от областта на природозащитата или от областта на овладяване на промените в климата. Затова ние сме много горди, че сме една от малкото страни в мрежата на ВВФ, която има тази програма тук при нас. Тя у нас е насочена към младите хора. И до момента през програмата преминаха над 600 млади хора за тези последни години и създадоха над 20, мисля, че близо 25 прототипа, директно прототипи са създадени, иновативни решения за бъдещето на отпадъците, на транспорта, на храната, на градовете, на водата и на природата. За мен екипа, хората в ВВФ са основна ценност, така че много ми е приятно, че от вас идва това. Работата с екипа тук много ме зарежда, много ме удовлетворява, дава ми надежда и също така ме провокира. Привличаме хора, които се вълнуват конкретно от това, които имат много силно отношение към тази кауза, за която ние работим, и които са с така споделена култура и ценности. Това е всъщност нещото, което превръща екипа в толкова силен такъв. Това да бъдеш в общност от съмишленици. Това създава много голям душевен комфорт и мисля, че е една от причините хората тук да се задържат доста дълго и да бъдат и много удовлетворени от това, което правят. Другото хубаво нещо на ВВФ, го пожелавам на всеки да има тази възможност, да може да се свързва с други части от света. Ние сме българска организация, екип от българи тук работим за ВВФ. Изцяло сме част от българското общество, но сме части от международната мрежа. И за нас е много ценно това, че можем да бъдем във връзка с такива себеподобни хора, с съмишленици от цял свят, с които споделяме едни и същи проблеми и предизвикателства, да обменяме опит, да се учим един от друг. Това е много ценно. И се радвам, че и много други организации имат тази възможност. Да взимаме доброто отвън, да го прилагаме тук и също да споделяме пък нашите постижения. Защото и света има какво да научи и вземе от това, което в България се прави. Да, вероятно можем да кажем, че е демократична, защото в дивата природа няма дискриминация и всички нейни елементи всъщност работят за това да се създаде едно такова благоприятно положение, в което да могат да съществуват комплекса от множество видове, които обитават дадено място заедно. И има много хубави примери за обмяна на ресурси между тях, за сътрудничество. Въобще, наместването на видовете, които са част от една природна екосистема, е такова, че се поддържа един баланс и едно стабилно положение на дадената екосистема, т.е. условията се поддържат и всички имат своята ниша, в която могат да съществуват. В този смисъл бих казала да. И това е един от примерите, който може да вземем от природата.
Обществените процеси са, бих казала, като цикъла на гората. Те са дълги и, за съжаление, не винаги са измерими с продължителността на нашия живот. Това са процеси, които отнемат време. Тоест, за няколко десетилетия може да стигнеш там, където други общества са стигнали за стотици години. Обаче имаме пък много голямо предимство да имаме платформата на Европейския съюз, която ни позволява да сме на бърза писта за това. Така че се надявам при нас по-бързо да стане. Демокрацията е нещо, което се постига, за нея трябва да се бориш и да работиш всеки ден. Това не е нещо, което е даденост и това не е нещо, което става бързо. Тоест, то струва усилие, както на обществото, така и на всеки един от нас. И лично аз съм много мотивирана да работя за това нещо всеки ден, защото искам и аз да го имам, искам и децата ми да го имат също. Свобода, уважение, зачитане, разнообразие. Защото ние сме много разнообразни хора и точно това е хубавото, защото устойчивостта и просперитета са в разнообразието всъщност. Да приемаме всички части на обществото, в което живеем, да ги подкрепяме и уважаваме и да ги зачитаме. Защото всеки от нас има права. Това е за мен мерилото за едно зряло демократично общество е да пази, и то с участието на гражданите си, природата си и културното си наследство. За мен тези неща са свързани. Като движение в България в късните 80-те години, още по време на социализма, започва с зелена тема. Това са гражданските протести в Русе. Русе тогава беше обгазяван много тежко и системно от Георгиево, където имаше завод и всъщност условията в града бяха ужасни и особено много страдаха и децата, ама реални заболявания се получаваха и съответно в един момент майките на тия деца решиха, че това повече не може да продължава. Няколко месеца по-късно се създава и първата организация гражданска, пак там, пак на тази тема. Право на чист въздух и на чиста околна среда. И оттам нататък всъщност в началото на 90-те години много силно тръгна зеленото движение. То е първото, което тръгна реално от демократичните структури. След това се разви един прекрасен граждански сектор, организациите на гражданите в най-различни области. И аз имах привилегията, макар и ранен тинейджър тогава още, да попадна на много активна група млади хора, с които в София в началото на 92-а регистрирахме една от първите зелени организации в България. Тогава беше Зелени Балкани София, сега се казва Сдружение за дива природа Балкани. Има и тази организация, продължава да съществува всичките тия години по-късно. Така че аз съм на този фронт и в това движение от самото му начало. Нали, тогава влязохме като много млади хора точно с този ентусиазъм, че ние градим новото общество, че ние работим за доброто бъдеще, че ние създаваме тези организации, които да бъдат част от новото демократично общество и да работят за опазването на природата в България с хората заедно. То е единствения вариант за нас като цивилизация да просперираме, защото отново казвам, че основни условия, от които живота и развитието на икономиките ни и сигурността ни зависят, идват точно от функциониращите природни екосистеми. То има вече много хубави системи на икономическа оценка. Природните екосистеми имат икономическа стойност. Даже има някои държави, които в държавния капитал ги смятат каква е тяхната стойност. И без тях ние не можем. Днес и тук ще си позволя да го цитирам прекрасния сър Дейвид Атънбъро, който казва, че това, което ние решим и предприемем в следващите 10 години, той това преди време го каза, че те вървят вече, дълбоко ще бележи и определи какво ще се случи през следващите няколко стотин. Защото ако до сега природата е определяла как ние оцеляваме, сега вече ние определяме как природата оцелява. България е богата на гори. Гората е и нещото, което, извинявам се, сега ще прескоча, може би към друг въпрос, съществува в фолклора, в песните, в приказките, в преданията. Гората играе голяма роля и нейните обитатели също, горските обитатели от типа на
мечка, вълк, лисица, на тях са им придадени качества, за да можем някакви поуки да извлечем от преживяванията, които имат. Гората и дърветата винаги са играли голяма роля за българите. Включително хора са се крили там по време на въстания, по време на опозиция. Ресурс е давала, храна е давала, подслон е давала и нещо много ценно. Към 30% от територията на страната ни е гора. И имаме все още запазени съвсем така девствени стари гори. Малко са вече в страната, но има ги. Така че това е един много важен ресурс за нас, хората. Може би не знаем, че е имало интересни животни, които за съжаление сме изгубили от морето си. Примерно тюлени е имало в Черно море и то даже е отразено в имената на някои населени места. Имаме си Тюленово, например, но няма тюлени там вече. И морски костенурки също вече няма, за съжаление. Другото нещо, което може би не си даваме сметка, е, че променящия се климат много силно въздейства и на морето. Като му виждаме само повърхността, не си даваме сметка какво става там. А тая година биха аларма учените, че 2-3 и повече градуса водата е по-топла от нормалното. И това има страхотно отражение на живота в морето. Ние дори още не знаем точно как. Ние не знаем точно какво се случва там, какво точно ще стане. А нашето море, черното, то е затворено море. И съответно е много чувствително, много му е крехка екосистемата, много лесно се поддава на стресови въздействия, защото просто е изолирано море и с притоци от така доста сладка вода влиза в него от големите реки, които се вливат. Така че не знам, за съжаление завършвам с нещо малко песимистично. Да си даваме сметка, може би това, което не виждаме, какво става под повърхността на водата в резултат на това голямо затопляне, което се случва, да си даваме сметка, че го има този проблем и пак каквито начини виждаме да въздействаме и да правим нещо, че да спрем това затопляне, което се случва, да го правим.